Световен мащаб над 1 милиард души или около 15% от населението на планетата има някаква форма на увреждане. В България, по данни на Националния статистически институт, с призната трайно намалена работоспособност или някаква степен на увреждане са близо половин милион души. Утре е един скъп празник, нека го наречем така, за хората с увреждания от целия свят. През 1992 година ООН обявява 3 декември за Международен ден на хората с увреждане, или това става преди 30 години, така че този празник, утрешния празник, е и един малък юбилей за нас. Целта е била организациите, които се опитват и представляват хората с увреждания, да имат възможността да могат да почукат по вратите на институциите и да напомнят за проблемите на хората с увреждания. Хората с увреждания в България се сблъскват с проблеми, за които обикновеният човек даже не се замисля. Достъпност до сгради и градски транспорт, придвижване в урбанизирана среда и други. Това, което бъде построено, независимо къде е построено, да може да се ползва еднакво добре и от здравите хора, и от хората с увреждания. Това е една така голяма спънка за хората с увреждания, за да не могат да се интегрират напълно в това общество. И си мисля, че този ден ще дойде. Ще дойде един такъв ден, няма да е утре или други ден, но хората ще могат да се придвижват свободно, както всички нормални хора по земята. Другото, което бих искал да обърна внимание, че ние мечтаем за едно здравеопазване, в което да нямаме привилегии, а просто самото здравеопазване да ни е такова, че да можем да го ползваме еднакво добре, както ние, така и здравите хора. Също имаме претенции към образователната система. Все още имаме препятствия, за да се доберем физически първо до тези заведения. И другото, което е, имаме трудности с, примерно, хората с специфични възможности, които не виждат, все още не са запознати с Брайловата азбука и не могат да я ползват. Международният ден на хората с увреждания ще бъде отбелязан с няколко инициативи на Съюза на инвалидите във Видин, поясни Ваню Диков. Ето кои са те. По случай утрешния ден, Организацията на инвалидите от Видин сме решили да отбележим този ден като международен, както е обявен, и за това утре 60 човека от нашата организация ще бъдем на гости при нашите колеги от съседна Сърбия, град Княжевец, с които имаме шество повече от 20 години. А останала част, около 20 човека, ще бъдат в едно от заведенията. Днес ще се уточни къде ще бъдат да отпразнуват този ден. Това ще ни бъде по случай 3 декември наше мероприятие и задължение към нашите колеги, и да им пожелаем най-вече здраве, дълголетие и дано всички да дочакаме по-добри бъднини. Към момента Съюзът на инвалидите във Видин наброява малко над 370 членове.